да се даде старт на този процес. Благодаря. Бих искала госпожа Константинова да я прецизира и да конкретизира, защото няма как да отложим разискването по точка, която не е започнала дори. Може да предложите да отпадне от дневния ред по хода на заседанието. Ако я направите така, така ще мога да я подложа на гласуване. Така че заповядайте. Благодаря ви, госпожо председател. Правя процедура по изваждане на точката от дневния ред с призив всички парламентарни групи да внесат своите текстове, които са внасяли в предишни народни събрания, и с призив към вас да бъдат бързо разпределени в комисия и да бъдат разгледани в рамките на 50-то народно събрание, поне на първо четене. Благодаря ви. Благодаря ви. Аз ги разпределям винаги в срока, предвиден по правилник, така че и без призив това ще се случи. Колеги, по така направеното процедурно предложение. Заповядайте, господин Свиленски. Благодаря ви, уважаема госпожо председател. Уважаеми колеги народни представители, тази програма е гласувана само преди 24 часа. И преди 24 часа българския парламент, вие, ние, решихме тази точка да я гледаме днес като първа точка. И какво се случи между вчера 9 часа и днес 9 часа, че искате точката да се премести, да отпадне, да се отложи и еди какво си? Нали е ясно, че живота на този парламент още 3 заседания или 4? 7 заседания. Добре. И кога искате да отложите? За след изборите. Защо винаги преди избори приемате някакви хубави закони на първо четене и ви е страх да ги приемете на второ четене? А сега даже не искате и на първо. Колко пъти този закон ще го приемаме на първо четене? Един, два пъти, три пъти, и ще отидете после при избирателите да искате доверие. Доверие за какво? За отлагане, за бездействие. Отложете си вземането на заплатата, примерно. Защо отлагате гледането на закон? Излезте, кажете си мотивите, кажете си предложението. Законът е внесен, той не може да се внася допълнителни предложения. Той е такъв, какъвто е. Ако има някакви предложения, те са между първо и второ гласуване. Ако сте мислили загрижено за доброволците, да сте го направили 2 месеца, 2 години, 4 години, откакто са тези кратки парламенти, се говори за този закон. 3 пъти сме го гледали, 2 пъти е приеман на първо четене, колеги от други парламентарни групи вкарваха. И сега изведнъж, когато закона е на дневния ред на народните представители, вие казвате, няма нужда. Ма те утре бедствията ще продължат, те няма да спрат, те ни чакат нас да си приемем закона или вас да си внесете предложенията. Така че, госпожо председател, предложението ми е да не се приема процедурата, точката се гледа, да стане смислен дебат, да излязат предложения, работещи такива, че законът да работи. И когато се внесат предложенията между първо и второ гласуване, съответно да бъдат взети под внимание. Благодаря. Предложението ми е да не се отлага точката. Благодаря, господин Свиленски. Господин Йорданов, заповядайте. Благодаря, госпожо председател. Ние сме абсолютно против премахването на тази точка и предложението на Калина Константинова, която така ли че беше министър на нещо, което се казваше ефективно управление, никой не знае какво прави там. Искам нещо друго да кажа. В момента имам неприятното усещане, че ще гледаме сглобката в действие, защото от вчера Борисов започна да прави едни пируети по поличка на балерина пред ППДБ за бъдещето управление. И сега да не видим гласуване на старата сглобка, която ще подкрепи предложението на жената, която работеше министър на водопад. Така че, колеги от ГЕРБ и тая част на ДПС, която са водите част от сглобката, защото другата ви половина е независима, айде видим дали сте започнали още от сега да се танцувате любовния танц или ще подходите практично, и тъй като така или иначе тая точка е сложена, ще гласуваме да я разгледаме. И от БСП са абсолютно прави, който има предложения между първо и второ четене. Нали, това са на 2 четения тия закони. Благодаря, господин Йорданов. Господин Георг Георгиев, заповядайте.
Благодаря ви, госпожо председател. Уважаеми колеги, наистина в случая става въпрос за една обикновена целесъобразност, ако искате да го кажем. Аз си давам сметка, че е станало някъде във веригата прекъсване, но три са законопроектите, които касаят тази толкова важна тема. Единият е на колегите от БСП, другият е нашия, който датира от години назад, и третия на колегите от ППДБ. Това, което предлагаме, е просто отлагане. Не е затупване на топката, не е да го скрием някъде, да го заметем, а просто трите законопроекта да влезнат заедно, да се гледат на първо четене и да минат с общ доклад на второ, защото и трите по същество някъде имат своите дефицити. Така че нашето предложение е единствено породено от това да постигнем реално целта да направим първата крачка в приемането на това законодателство. Защото сега, като влезе само този на БСП, ние имаме обструкции по него. Как ще се развие гласуването? Не е ясно, после ще влезнат нашия, на ПП. Там също би имало някакъв дебат и дискусия по темата, какво би излезнало накрая. Нека да влезнат и трите, да ги гледаме с общ доклад и вече да пристъпим към второ четене, където между първо и второ всяка от групите може да направи своите предложения, да се коригират съответните препоръки, които са ни дадени от министерствата, дали становище по законопроекта, и наистина да свършим някаква качествена работа. Уверявам ви, не става въпрос за абсолютно никакъв саботаж, преднамерени действия или нещо друго. В случая просто очевидно не сме се разбрали някъде по трасето. Затова моля за разбиране и вярвам, че можем да свършим в крайна сметка качествена работа. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Георгиев. Преминаваме към гласуване. Подлагам на гласуване така направеното процедурно предложение от народния представител Константинова за отпадане на точка първа от днешната програма. Моля, режим на гласуване. Преустановете гласуването, обявете резултата. Гласували 199 народни представители, за 97, против 75, въздържали се 27. Предложението не е прието. Така че, колеги, господин Ненков, вие искате също процедура? Добре, заповядайте за друга. Първо прегласуване. Моля, режим на прегласуване. Установете гласуването, обявете резултата. Гласували 196 народни представители, за 115, против 66, въздържали се 15. Предложението е прието и точката отпада. Ще се даде старт на този процес. Благодаря.